Здравейте хора, предния клип беше просто ужас. Ами да, момчета го развалиха с тяхните глупости. Това е. Много извинявам. Извинявам се, че стана така. Просто наистина ми стана много тъжно. Сега този клип не се изтрива, пробвах да го изтрия. Много се извинявам, просто наистина. Даже не сме се оговаряли така да го качим. Те просто натиснаха бутона публикуване и много се извинявам. Така че съжалявам и бих казала само едно. Обичам ви и моля ви да правите предното видео, защото то много ме натъжи. Извинявам се. Обичам ви, мили. Чао! Абонирайте се за канала ми, ако въобще вече ако въобще още става за нещо. И да, ако абониралите ми до месец, два не се увеличат, искам да ви кажа, че сигурно ще затворя канала си. Да. И да кажа, ако гледате моя канал, ако харесвате моя канал и не искате да го затварям, абонирайте се за моя канал. Или пък ако вече сте го направили, просто кажете на друг да го направи. И обичам ви. Чао от мен.